Най-ефективният метод, който в момента съществува с най-малък процент рецидиви, това е приложението на един локален имуностимулатор Алдара. При него процента на рецидиви е най-малък. Другите, които доста често се използват, са с подофилотоксин, подофилин, тинктура на подофилин, също така се ползва електрокоагулация, лазерна аблация, течен азот, трихлороцетна киселина. Доста методи има приложение, но при всичките основният проблем е честотата на рецидивите на това заболяване. И затова аз лично предпочитам Алдарата, тъй като е най-малък процент на рецидиви. А във вашата клиника прилага ли се лазерната терапия? Прилагаме лазерна терапия, разбира се, особено когато са по-големи кондиломите, когато пациента не е дошъл на време, и тогава се налага примерно да се направи лазерна аблация и след което може да се продължи примерно с Алдара. По-големите кондиломи използваме лазерна аблация, в случая ние използваме въгледвуокисен лазер, с който се изгарят самите кондиломи и в последствие вече, ако има нужда, се продължава лечението с локални средства, примерно Алдара. Това е един метод, който е за много по-големи кондиломи, когато пациентите са закъсняли да се обърнат за лекарска помощ. Хора, които имат кондиломи, жените, разбира се, трябва ли да се изследват и за опасността да развият рак на маточната шийка? Ами, разбира се, тъй като всъщност вирус е един и същ, нали, човешки папиломни вируси, разбира се, типовете са различни, но много често има и хора с кондиломи, т.е. жени, и едновременно с това имат рак на шийката на матката.